$1000. Господин Бутовски, трябва да платите операцията на Роналдо. Това ще стигне. Сладки. Запис осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Десислава Петкова. Ролите озвучиха актьорите Иван Петков, Петър Бонев, Татяна Етимова, Стоян Цветков, Петя Абаджиева, Георги Стоянов, Живко Джуранов. Тон режисьор Пламен Чернев. Режисьор на доблажа Десислава Софранова. Кики Гънтър. Кики Гънтър. Са пичове яки. Яки. С лекота отбиват всички атаки. От нищо не трепват, защото са просто върхът. Щурият Бутовски. О, той го направи! Днес от 20:30 по Disney Channel. Чикарели! Започва! По местата! За първи път в Привешката история имаме училищен мюзикъл. Време е за шоу! Мечтата на Би за звездна слава се сбъдва. Нов половин-часов епизод, изпълнен с музика, танци, Време е за шоу! и драма. Само че не репетиция! Публиката е жива! Рибният училищен мюзикъл. Премиерът 17 февруари по Disney Channel. Очаквайте новия сезон на Магьосниците от Уейвърли Плейс. Семейство Русо се завръща след драматично бягство. Здравейте! Най-сетне у дома! Светът на магьосниците още е в опасност. Не мога да се свържа с никой от магьосниците. Властите явно са заловили всички. Ситуацията изисква драстични мерки. Властите неправомерно държат за заложници всички магьосници. Алекс! Не пропускайте новия сезон на Магьосниците от Уейвърли Плейс. Събота и неделя от 8:05 по Disney Channel. Запознайте се с Джеси. Тя се пресели в Ню Йорк, следвайки мечтата си. Но тази мечта може да се превърне в кошмар. Ако тя успее да се справи тук, най-вероятно ще се справи навсякъде по света. Това е Джеси с участието на Деби Райан. Джеси, събота в 8:30 по Disney Channel. Ново по Disney Channel. Добре дошла във фермата! Големи умайни таланти. Всички в ГОТ програмата имат специален талант. Чайна е музикант, аз съм художник, а Олив отговаря на въпроси, които не й задават. Запознайте се с Чайна Парк с 11-годишно музикално протеже. Нали, свириш на цигулка. И китара, пиано, тромпет, саксофон, флейта, чело, арфа и също пея до някъде. Новото и шоу Фермата Гот. Нови епизоди всяка събота от 9 часа по Disney Channel. Всичко, което Дилан искаше, бе да е свръхпопулярна. Ще бъда най-популярното момиче в гимназия Outlands Academy. Всичко, което Джош искаше да режисира филми. Искам правдив документален филм за популярността в гимназията. Единственият проблем... Искам да си звездата в моя филм за фестивала. Какво? Ясна ви е картинката. Пригответе се за премиерата на новата продукция на Disney Channel Принц Смотльо. Трябва да се фокусираш върху филма, вместо върху флиртове. Аз не флиртувам. Дилан, той ви спира светлината. Защо тук има говорещ суба? Но той си е един смотлю. Да не дава Господ някой да си помисли, че имаш мозък в тази красива главица. Мислиш, че съм хубава? Принц Смотльо. Премиера събота от 9:30 по Disney Channel. Обичаме. Не. Ние не сме двойка! Тя го обича. Престани!